Здравейте, фенове на Music Space и на горещите летни фестивални емоции. Ако винаги ви е било любопитно какво се случва на първа линия на един метал фест от ранга на Loud Festival, сега сте на точното място. Ние ще ви покажем новата. Каква е твоята оценка за първия ден на фестивала като публика? Каква беше публиката? Съжалявам, изгубя съм си гласа малко. Ами аз не съм точния привърженик на този тип музика, но много ми харесва. Hi, Bulgaria! I'm from Greece. Okay, do you like it here? Yes, yes, it's very good, very nice. Кажи твоята оценка за първия ден на фестивала, каква е от към публика? Добра, както винаги. Ние сме винаги добра публика. Не мога да преценя колко сме били активни, надявам се достатъчно. Публиката е страхотна, тя в България винаги е страхотна публиката. Доколкото видях, публиката имаше затруднения малко да седи там, защото до колене бяхме в кал. Публиката беше отдадена, вярно, че беше ужасно кално и нямаше как да се раздадем напълно, но тия, които бяхме отпред, бяхме и кофяхме през цялото време и си прекарахме много добре. Имаше хора, които се търкаляха в кълта, имаше много интересни скандирания. Какво ви направи впечатление? Вие лично по какъв начин си изкарвате радостта от концертите? Не се въркалям в кълта, минало ми е времето за това. Май не съм обръщала внимание, защото в такъв момент съм в някаква еуфория, ти е супер готино и няма представа какво казвам. А свенската радост я показвам като дам почет на групите, т.е. поздравявам ги, викам им, пея им песните, ако им ги знам. Примерно кофеене има ли? Естествено, винаги има. Какво е тая коса? Еми, радвам се и сега ще отидем, още не сме били отпред на сцената, за да отидем да усетим истинското преживяване отпред. Кофеис ли? Косата се пуска, се вея, да, на групите, които ми харесват. Естествено, че се гледам, основно се гледам. Ами пея, кофея, подскачам. Общо, ето това е. Това е нещо, което разтоварва и ти носи така позитивна енергия и да натъхва за всичко останало. А кое е най-дивото нещо, което си виждал на подобен фестивал? Това ми е последния въпрос. Няма да споделя. За мен всичко е нормално на такова място, наистина. Тук имаше един човек, който имаше пирсинг на зърното и се беше закачил очилата на него. Най-дивото нещо е, когато атакуват феновете сцената.